Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Добър вечер в първия ден на месец юни. Вие сте с късната емисия Посветил нас. Аз съм Ангел Бончев. Петима арестувани и трима ранени полицаи след ексцесиите на националния стадион снощи. Знаете, недоволни фенове нахлуха на терена преди края на двубоя между ЦСКА и ЦСКА 1948 и се сбиха първо помежду си, а след това и с униформените. Днес граждани сигнализираха за последвали палежи в района, но от СДВР заявиха, че при тях няма подадени сигнали. Преди края на матча недоволните фенове на ЦСКА първо се сбиха помежду си, а след това влязоха в сблъсък с полицията. 100 души нахлуха на терена, а органите на реда успяха да изведат футболистите невредими. За съжаление, отново грозни сцени, предизвикани отново от футболни фенове. Към момента има задържани петима от футболните фенове. Образувано е досъдебно производство. Има пострадали трима служители на Министерството на вътрешните работи, двама от които още в снощния ден са били прегледани и освободени. Само едното момче има разкъсване на коляното, има 3 шева, доколкото ми е известно. Ние имахме ангажимент за тази футболна среща по отношение на гостуващите фенове и агитка. Реално се получи така, че фирмата, която би следвало да охранява и е охранявала на футболните фенове, не успява да се справи с това, което се случва. Предстои преглед на камерите на стадиона. Ще бъдат извършени и разпити. Ако бъде установено, че охранителната фирма не се е справила, може да се стигне до отнемане на лиценза. След края на матча възниква пожар в района на Орлов мост. Огънят тръгва от Сергия за плодове и зеленчуци. Съвпадението е, че се случи след матча и че освен това се чу един гръм такъв и много бързо стана абсолютно всичко. Моята съседка каза, че го е видяла като светлина. То се виждаше, ние сме на четвъртия етаж, само че от другата страна. Просто беше всичко вече в огън и пушек задушлив в цялата кооперация и в апартаментите ни, което някакси от обикновен палеж такъв някакъв, аз не знам, от цигара, няма как да стане. Минувачи първи сигнализирали и звъняли по звънците, за да събудят хората. Изведени са живеещите в двете близки кооперации. Сега в квартала събират средства за възстановяване на сергията. По повод пожара от МВР казаха, че не са постъпвали сигнали за вандалски прояви на футболни фенове. Политика. Народното събрание се събира на извънредно заседание утре след искане на ППДБ. От БСП вече обявиха, че ще го бойкотират. Според програмата депутатите трябва да изслушат служебния премиер по темата Сребреница. Междувременно Димитър Главчев заяви, че няма промяна в позицията на България за геноцида от 1995-та, а разразилият се скандал през последните дни е свързан с предстоящите избори. Опит за скандал. Така Димитър Главчев определи случилото се. Той посочи, че изтеклата в публичното пространство информация съдържа работни документи, които не са финални. Скандал няма. Някой се опитва. Опитва се да направи скандал. Някой. Имаме официална позиция, изразена чрез гласуване на нашия постоянен представител в ООН. Не знам защо се пропуска този факт и се преминава към работни документи, които са през процеса на взимане на решение. Всеки, който елементарно е запознат с как се взима решение, знае, че това е процес, това е еднократен акт. И той всъщност завършва след като бъде изразена позицията чрез гласуване. Според публикуваните преди дни в сайтове документи с извънредна грама, служебният премиер е поискал в последния момент от посланника ни в ООН България да гласува с въздържал се резолюцията, която осъжда геноцида в Сребреница. Посланник Лъчезара Стоева обаче отказала с мотив, че страната ни е съавтор на резолюцията. Документът обявява 11 юли за Международен ден за почитане на жертвите от геноцида в Сребреница. Така че България има изразена позиция по повод на Сребреница, тя е за. Няма да коментирам криминалното изтичане на работни документи в незавършена фаза по
по взимането на решение. Впрочем, показателно е и това, че след като изразена позицията на България в постоянния представител в ООН, не сме предприели никакви действия. Може би някой е очаквал да се предприема действия и затова има един период на забавяне след взимането на решението, което е на 23-ти. Изведнъж някъде на 25-ти-6-ти почнаха да се инспирират тези скандали. Според Главчев, целта е една – да бъде намесен в предизборната кампания. Много големи щети нанасят скандалите в международен план и просто е недопустимо да се използва това нещо за предизборна кампания. Знаете, от първия ден съм казал, основната задача на служебното правителство е честни и прозрачни избори. Вторият ни приоритет, ако си спомняте, при взимане на мандата, беше, че няма да бъде променен външнополитическия курс на България. Абсолютно потвърждавам това, което съм казал. И няма да взимам участие в предизборни спектакли, които ще се организират през последната седмица преди избори. Заради скандала депутати поискаха извънредно заседание на парламента, а вицепрезидентът Илияна Йотова коментира, че е добре на закрито заседание на парламентарната комисия по външна политика да бъде изслушан Димитър Главчев. Започна разчистването на терена за Националната детска болница в Горна Баня. Премахването на старите сгради ще продължи около 7 месеца, а строежът трябва да започне в началото на следващата година. До сега процедурата по разчистване на терена за Националната детска болница се бавеше заради съдебни дела. Това са 40 декара, които са абсолютно безспорни. Имало идея и още един имот да се присъедини, но за сега спираме. Тоест няма пречки, спираме до тук, няма никакви пречки. Всички обжалвания са минали, има решение на вас. Това беше причината за закъснение на целия процес. Ние ще съдействаме на подизпълнителна, така че да се случат нещата колкото се може в рамките на допустимото забавяне. Вече се водят разговори с Европейската инвестиционна банка и започват анализи за това каква точно ще е структурата на новата национална детска болница, какъв ще е капацитетът и какви отделения и апаратура ще са необходими. Тази болница децата ще получат денонощна, високоспециализирана, здравна помощ на едно място и в съответствие с европейските стандарти за качество, безопасност и ефикасност. Работна среща за ускоряване изграждането на Националната детска болница свиква утре служебният премиер. От света Европейският съюз приветства новия план за прекратяване на огъня в ивицата Газа, който беше представен от американския президент Джо Байден. Хамас определи като положително израелското предложение, а премиерът Бенямин Нетаняху уточни, че планът все още включва унищожаване на радикалната палестинска групировка. Пътната карта за мир в Газа съдържа три фази. Първата ще продължи 6 седмици и включва пълно и цялостно прекратяване на огъня и изтегляне на израелските сили от населените райони. Освобождаването на заложници, включително жени, възрастни хора и ранени, в замяна на пускането от затворите на стотици палестинци. През този етап ще бъдат освободени американските заложници, а телата на загиналите ще бъдат върнати на семействата им. Предвижда се още допускането на 600 камиона на ден с хуманитарна помощ. Втората фаза ще включва освобождаването на всички останали живи заложници и договаряне на окончателно прекратяване на военните действия. Третият етап предвижда възстановяването на анклава. Президентът Джо Байден изтъкна при представянето на плана, че тази възможност не бива да се пропуска и Хамас трябва да приеме предложението. Време е за нов етап. Заложниците да се върнат у дома. Израел да бъде сигурно място. Страданията да спрат. Време е тази война да приключи. От кабинета на израелския премиер Нетаняху заявиха, че условията за спиране на войната не са се променили и те включват унищожаването на Хамас, освобождаването на всички заложници и гаранции, че Газа вече няма да представлява заплаха за Израел. Хамас също разпространи изявление, в което изразява готовност да се ангажира положително и по конструктивен начин с всяко предложение. Френската полиция арестува екоактивистка, която протестира с акция срещу картина в парижкия музей Орсе. Жената залепи върху пейзаж с макове на Клод Моне, самозалепващ се плакат с червени тонове, символ на апокалипсиса на глобалното затопляне. Адът ни очаква, скандира екоактивистката с надпис плюс 4 градуса на фланелката, препратка към покачването на температурата, предвидено от френското правителство до 2100-та година. Картината беше окачена отново на мястото си след преглед от реставратор.
Връщаме се у нас. Тържествена заря проверка в Враца и Калофер по случай 148-та годишнина от гибелта на Христо Ботев и неговата чета. В родния град на войводата се стекоха хора от цялата страна, които почетоха паметта на героите с едноминутно мълчание и падане на колене. И ръководител на национално-освободителното движение. Стотици се включиха и в честванията във Враца. Сред тях и президентът Румен Радев. Централният площад в града се изпълни с хора, дошли да се преклонят пред делото на гениалния поет и революционер, отдал живота си за свободата на България и останал безсмъртен със своите поетични шедьоври. Когато в тъмнината на робството българите най-силно копнеех за свобода и достоинство, именно тогава провидението създаде неподражаемият Христо Ботев. Той бе огненният дух на българската революция. Стихия, чиято непромиримост увлича и вълнува. Предизвиква и стряска. Вулкан от слово и дело, който разтърси съзнанието на своите съвременници. Поредно признание за Българската национална телевизия. Водещата нощ от деня Поли Златарева получи специалния приз на наградите за телевизионна журналистика Свети власт в категория интервю. В 14-то издание на конкурса до финала достигнаха 15 телевизионни журналисти, 6 от които от Българската национална телевизия. Авторитетно 5-членно жури с председател доцент Георги Лозанов излъчи победителите. Честита награда на Поли от целия ни екип. Телевизията е екипна работа. Дори един човек да получи награда, всъщност се получава целият екип и колегите, с които работи. Затова тази награда е за всички ни. Най-важният урок, който научих в БНТ е, че след всяко предаване, след всеки репортаж, след всеки филм, трябва да можеш да погледнеш хората в очите, да бъдеш с гордо вдигната глава и това, което е най-важно в нашата професия, да бъдеш с изправен гръбнак. Днес отбелязахме Деня на детето с множество програми в цялата страна. Честит празник на всички малки и пораснали деца с пожелание да бъдат здрави и да запазят детското в себе си. Лека нощ! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.